Инфрачервеното лъчение се изпуска от възбудените атоми или иони. Най-съвременните приложения на инфрачервени лъчи. Инфрачервената астрономия използва инфрачервени лъчи с дължина на вълната от 0,74 до 2000 микрометра. Въпреки началото на развитието от 1830 година, тя става важен метод за астрономите едва след 1960 година, когато астрономите осъзнават важността на информацията отвъд видимата светлина. С инфрачервените телескопи Спицер и Кеплер се търсят и откриват екзопланети. Съвременните полупроводникови камери са чувствителни на близки инфрачервени лъчи. Инфрачервена термография. Това е научен метод за получаване на термограма. Термограмата е изображение в инфрачервените лъчи, показваща картината на разпределение на температурното поле. Инфрачервеното насочване работи на принципа на улавяне на вълните от инфрачервен диапазон, излъчвани от прихванатата цел. Инфрачервено отопление. Отоплителен прибор, отдаващ топлина чрез излъчване, се нарича рефлектор. Лъчистата енергия се поглъща от околните повърхности, превръща се в топлинна енергия, нагрява ги и те на свой ред отдават топлина на въздуха. От тук идва икономическия ефект на този вид отопление пред другите отопления. Освен това, с инфрачервеното отопление може да се затопля само определена площ, а не целият обем на помещението. Това снижава загубите на енергията. Инфрачервените излъчватели се използват в промишлеността за сушене на лакови бои, в хранителната индустрия за сушене на плодове, колбаси и други. Използва се за улично отопление. Чрез инфрачервени светодиоди се създават безпроводни оптически методи за предаване на данни. Компютърната техника се използва за връзка на компютрите с периферните устройства, интерфейс и RDA. За разлика от радиоканалите, инфрачервеният канал не е чувствителен на електромагнитни смущения и това позволява да се употребява в производствени условия. Недостатъкът е необходимост от правилна ориентация на устройството, ниска скорост на предаване до 5-10 мегабайта за секунда, но с инфрачервените лазери е възможна и по-висока скорост. Ултравиолетовите лъчи, дължината на вълната е от 10 до 400 нанометра. От латински ултра означава свръх, зад границата на виолетовото. Според биолозите най-важни са следните диапазони. Близък ултравиолет УВА, УВБ лъчи, далечен ултравиолет УВЦ лъчи. Действие върху кожата. Ако облъчването е по-голямо от допустимото, предизвика изгаряне. Ултравиолетовото лъчение може да предизвика образуване на мутации, ултравиолетова мутагенеза. Образуването на мутации води до рак на кожата, меланом и преждевременно стареене. Действие на очите. УВ от средновълнов диапазон се поглъща основно от епитела на роговицата, като интензивното лъчение предизвиква радиационни поражения, изгаряне на роговицата, електрофталмия. Проявява се с усилено сълзене, страх от светлина, отток на епитела на роговицата. Човешкият организъм рефлекторно отстранява въздействието на УВ лъчението върху очите, оставя поражението само върху епитела. Източници на ултравиолетови лъчи. Основен природен източник е Слънцето. Слънцето излъчва в ултравиолетовия спектър в ултравиолет А, ултравиолет Б и ултравиолет С диапазоните, но озоновият слой пропуска в атмосферата едва от 1 до 3% от това излъчване. 98,7% от ултравиолетовата радиация, достигаща до повърхността на Земята, е в ултравиолет А диапазонът. Практически целият ултравиолет С се поглъща от озоновия слой. Ултравиолет А достатъчно слабо се поглъща от атмосферата.
Радиацията, достигаща до земната повърхност, е в ултравиолет А и ултравиолет Б диапазон. Нашите измервания. В преносимата лаборатория Айнщайн, предоставена за работа от Центъра за творческо обучение град София, в продължение на 2 месеца търсихме източници на УВ лъчи. При нормален слънчев ден количеството УВ лъчи на открито е около 1,6 до 3 вата на квадратен метър. На 22 декември 2014 година бе измерено необичайно високо ниво на ултравиолетово лъчение, около 13 вата на квадратен метър. Това почти 6 пъти по-мощно излъчване на УВ радиация се обяснява със слънчево изригване на 20 декември 2014 година от най-висок клас X. Много често енергоспестяващите кружки се посочват като източници на ултравиолетови лъчи. Според нашите измервания, количеството ултравиолетови лъчи от лампите в търговската мрежа е абсолютно толкова, колкото и ултравиолетовото лъчение, което се отделя от халогенните лампи. На таблицата виждате нашите измервания на различни видове луминесцентни лампи, халогенна лампа и рентгеновата тръба в училище. Енергоспестяващите кружки излъчват светлина в този невидим за окото спектър, който теоретично е вреден при голямо предозиране, при прекаляване с седенето на Слънце или в солариум. Слънцето също излъчва такава светлина, но за разлика от използваните енергоспестяващи кружки, неговата мощност е в 1000 пъти по-голяма. Енергоспестяващите лампи с мощност 20 вата светят на разстояние около 2-3 метра от нас, а един средномощен солариум с мощност 4000 вата и тялото се излага на непосредствена близост. В кабинета по физика има екран за ултравиолетови лъчи. При изучаването в част този екран ние търсихме източници на тези лъчи и установихме, че екранът реагира на осветени дисплеи за мобилните телефони. В резултат на измерването и на излъчването на дисплеите на мобилните устройства, стигнахме до извода, че екранът има излъчване, ултравиолетово слабо излъчване от клас С. Тук са представени някои от измерванията на мобилните телефони. Колкото е по-малка дължината на вълната, толкова е по-голяма енергията на ултравиолетовите лъчи. Преди време с проект Магнитните полета и опасностите от тях, ние участвахме на първата ученическа сесия на БАН и спечелихме 3-та награда. В този проект след няколко месечни проучвания ние доказахме, че най-вредни за здравето на човека са мощните електромагнитни полета, излъчвани от рутерите. Точно толкова мощни са и електромагнитните полета, излъчвани от GSM-ите. Разликата е, че GSM-ите са в пряк контакт с кожата до ухото ни в непосредствена близост до мозъка ни. Към тази голяма опасност се добавя и нова – излъчването на ултравиолетови лъчи от дисплея, макар и слабо. При един от GSM-ите Nokia Lumia 735 енергията на лъчите падна многократно след поставянето на стъклен протектор. Обикновеното стъкло спира ултравиолетовото лъчение. Забелязва се, че тач дисплеите имат по-дълго вълново излъчване, но пък честотата на тяхното лъчение, съответно енергията им, е по-голяма. Замислете се, когато говорите продължително време с мобилните си телефони. Благодарим.